След преминаването на задължителния медицински преглед, документи трябва да бъдат предоставени в срок до 30 септември 2017 година. Лично моето мнение е, задължително трябва да има такива изисквания. Дали този кръг от заболявания или дали ежегодно трябва да преминават през прегледи, това е тема на специалистите в здравната сфера. Но такива изисквания задължително трябва да има, тъй като Наистина има заболявания, които а, биха застрашили живота и здравето на децата. Потърсихме и мнението и на хората, работещи в сферата на образованието и които пряко ги касае промяната на тази наредба. Смятам, че това е недомислено от страна на Министерството и тази разпоредба трябва да отпадне. Аз дълги години работя в системата на управление на средното образование. Работил съм в няколко училища с много учители. Нашите учители са опитни. Никога не съм имал проблем С психическото състояние на който и да е учител. Енчо Енчев коментира, че не е необходимо да се извършват психотестове. На въпроса е дали това е обидно за тях, той отговори така. Учителите не се обиждат от такива неща, но смятам, че това не е нещото, което издига авторитета на учителя. И затова трябва да бъде отменено. Това обаче не е окончателен текст и предстои промените да бъдат съгласувани. Психотестовете обаче стават задължителни за новите учители преди да постъпят на работа.